Ден 1309. Днес идват интересни новини от направлението на Покровск. Тук украинските сили натиснаха в сектора на Добропиля, разсякоха руските линии и затвориха капана зад вече изолираните групировки. С стотици украински дронове в небето се оформи трети чувал с руски войски, по-голям от предишните два взети заедно, и времето изтича за тези, останали в него. Украинските войски започнаха настъпление на юг, отблъсквайки руснаците и превземайки ключови позиции около и в Панкивка. Това придвижване стана възможно благодарение на денонощната работа на украинските дрон-оператори, които следяха и унищожаваха всяко движение на врага. В резултат пехотата успя да напредне, а първи Азовски корпус потвърди, че са прочистили Панкивка напълно. Русия се опита да контратакува, хвърляйки 4 пехотни подразделения и един морски полк, но украинската тактика да удря подкрепленията още в движение осуетява всеки такъв опит. Бойни кадри показват колко успешни са ударите на украинските дронове. От 10 руски войници оцелява само един, който успява да се предаде, докато останалите 9 са унищожени още по подходите. Други кадри показват как руска мотоциклетна група за нападение е засечена и унищожена още преди да стигне фронтовата линия и да окаже помощ. В друг случай снабдителен микробус е ударен директно и се превръща в огнено кълбо заедно с боеприпасите, оръжията и провизиите, които превозва. Тези тактики, съчетани с навика на Русия да отказва на обкръжени войници правото на оттегляне, доведоха до формирането на трети чувал, най-голямото обкръжение досега, оставено без снабдяване и без изход. Така примката около руските позиции се затяга още повече. И макар украинското настъпление вече да е разсякло бойното поле на отделни чували, последните събития между Газина и Бойковка влошават ситуацията за руското командване. Тази ивица земя се превърна в смъртоносна сива зона. Всеки руски войник, опитал се да премине, бива веднага засичан и поразяван от дронове. Украинските оператори доминират района, пречат на снабдителни конвои или подкрепления да проникнат и дори блокират опитите на отделни войници да избягат. Полковник Валентин Манко, ръководител на командването на щурмовите войски на Украйна, потвърди, че руски сили край Добропиля са откъснати вече 3 седмици и че сега има 3 отделни чувала под украински огневи контрол. С дронове, които непрестанно кръжат, и артилерия, покриваща всички подходи, тези руски формирования са обречени на същата съдба като онези в най-първия северен чувал, който вече бе прочистен. На този фон президентът Володимир Зеленски направи символично посещение на фронта. Видео от уста Покровск Добропиля показа как се среща с войници, участващи в контранастъплението, връчва държавни отличия и получава доклади от командващия генерал Олександър Сирски. Зеленски използва случая, за да подчертае мащаба на украинския напредък в най-новата контраофанзива, при която въпреки ожесточените боеве, украинските войски нанесоха тежки загуби на врага. Той потвърди, че са освободени напълно 160 квадратни километра, още 171 са прочистени, но все още не са консолидирани, включително 7 освободени и 9 прочистени селища. В битката за Добропилския издатък над 100 руснаци са пленени, 1322 са убити и други 1134 са ранени. Представените числа съответстват на доказателствата, като геолокирани кадри потвърждават стабилния украински напредък, тежките противникови загуби и критичното положение за руските въоръжени сили. Като цяло, многопластовата украинска кампания около Покровск дава резултат. Чрез комбиниране на въздушни удари, дрон война и постоянни рейдове срещу руски складове и линии за снабдяване, украинското командване задушава способността на Русия да поддържа офанзивите си. Липсата на боеприпаси, сривът на логистиката и изчерпаните резерви оставят вражеските части без възможност да се закрепят и дори да задържат позициите си. Резултатът е повече освободена територия и повече чували с руски войници, оставени да загинат. С 3 отделни групировки, вече обкръжени край Добропиля, украинците са в изгодна позиция да продължат тактиката си да ги оставят да отслабнат без снабдяване, преди да нанесат решителен удар. За Русия всеки опит за подсилване на тези обречени позиции означава единствено да хвърля още войници в украинските зони на унищожение. Стъпка по стъпка обкръженията и систематичните контратаки не само възвръщат територия, но и сриват самата офанзива, на която руското командване се надяваше, че ще пробие към Покровск. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото. Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.